Огромни какво чуда. Излизам си от къщи и навънка ме чакат на комшиите камерите. И аз не мога да изляза. Не мога да се чувствам спокоен. Заради какво? Навсякъде е камери. Тук е камера. Тук е камера. Там е камера. Там е буклучарници. Тук е шкафа. Аз не мога да разбера кога се прибирам, кой какво ме следи.